И така, колко ще ни струва токът, водата и парното и има ли риск да останем без топло през зимата? Ще говорим сега с председателя на КЕВР Станислав Тодоров. Здравейте. Добро утро. Господин Тодоров, правили ли сте изчисление вие колко плащате за ток и парно за един отоплителен сезон? Да, правил съм. За електричество плащам около 1200 лева, за отопление около 3000 лева. И сега, с промените, колко ще плащате, смятали ли сте? Аз вече плащам тези сметки, тъй като цената на пелетите се увеличи още миналата година, така че, за съжаление, ще трябва да ги приема и да се запася с пелети за следващия сезон. Има ли вероятност тези прогнозни увеличения от 3% за ток за цялата страна и 29% за парно да се променят? Защото хипотеза, войната в Украйна се задълбочава, става все по-трудно там и се налага тук да дигаме ток и парно. Има ли такава вероятност? Това, което е направил КЕВР, е взел всички мерки да намали минимално увеличението. Електричеството, което ние България произвежда, сме намерили резерви в Козлодуй и с спирането на субсидиите за ВЕИ инсталациите да ги насочим към битовите потребители. Затова там увеличението е само 3%. България има този ресурс и може да си го позволи да го насочи към потребителите. При газа ситуацията, за съжаление, не е така. Газа, както в цяла Европа, е оскъден. И България се конкурира с всички други държави и на международните пазари да осигури първо съхранението за зимния сезон, да нагнети достатъчно количество като резерв, същевременно да осигури текущото потребление. Това, което много държави правят, вече го виждате, Унгария, Австрия, Германия, те ограничават потреблението сега, за да могат да запълнят хранилищата си. В този смисъл, увеличението, което имаме за парното, което е пряко зависимо от цената на газа, е минималното, което може да си позволим. Реалното увеличение трябваше да бъде около 120%, но с компенсациите, които спряхме към ВЕИ производителите, може да насочим част от тези компенсации към топлинната енергия заедно с електричеството. Но конкретно за парното спирате ли сега на тези 30%? Знам, че цената и тарифата се определя два пъти годишно, но все пак при чрезвичайни обстоятелства, възможно ли е след два месеца да кажете, съжаляваме, обаче няма как, ще трябва да дигнем поне до 50% не, парното? Не, това няма да се случи. Това няма да се случи. Попитах ви в началото на разговора какви са вашите цени за ток и парно, защото допускам, че за вас няма да е проблем да покриете и това увеличение, което предвижда КЕВР. За много хора чухме в репортажите, обаче това е проблем. Мисли държавата някакъв механизъм за всички тези хора, на които тези 3% за ток и 30% за парно просто ще са им непосилни? Това, което предложихме за обсъждане в парламентарната комисия по енергетика и в Народното събрание, е да се помисли за даване на възможност за въвеждане на няколко тарифи на всички услуги, които са комунални, без което ни домакинство не може. Това е водата, това е електричеството, това е топлоснабдяването и това е и газа. В момента няма такава възможност, чисто законово, КЕВР би могла да направи такива корекции, ако се наложи. Това е една мярка, която към момента няма нужда да се възприема. Но ако отидем в една задълбочаваща се политическа криза, няма действащо и уверено на себе си правителство и парламент, дори КЕВР няма да може да предприеме тези мерки, ако се наложат. Затова нашата молба беше към народните представители да дадат такива правомощия на КЕВР. Ако има някаква криза, в КЕВР да има още един механизъм да се справи с тази криза. Как това помага? Само да отговори на вашия въпрос. Как това помага? Двете тарифи или трите тарифи, които може да въведем, ще гарантират на едно средно домакинство, средното потребление на енергия, вода, газ и парно да бъдат подкрити на една справедлива социална цена. Цялото количество, което е по-високо, както казахте, моята консумация е по-висока, да се плаща на една по-висока цена, която да покрива пък по-ниските сметки на хората, които са с по-ниски доходи. Да, но това, че аз живея, например, в едностаен апартамент и не потребявам кой знае колко много вода, ток и парно, означава непременно, че съм енергийно бедна и че имам нужда от това подпомагане, за което вие говорите. Не би ли трябвало да се дефинират групите от хора, които наистина имат нужда от подпомагане, а не да се подпомага на база количество? Това е така и това беше предвидено също в програмата на парламента в началото на сезона, когато взеха властта. За съжаление, все още това не се е случило. Това е изключително правомощията на парламента. Аз силно се надявам. Това е също механизъм. Но това, което предимството на няколкото тарифи, че те влизат автоматично, да, няма да са съвсем ориентирани към точно най-енергийно бедните, но ще сигурят на всички български граждани една базова
енергия, една базова количество от вода, което те могат потребяват на нормални цели. Това ли е всъщност идеята, която предложи проекто кабинета Василев с тези 8 точки, две тарифи за ток, вода и парно? Това ли е, което вие обяснявате до сега? Предполагам, че е това. Не сме водили детални разговори с заместник. За колко време може да го въведете, ако ви кажете, окей, даваме ви зелена светлина, ситуацията е сериозна? Може да го въведем в рамките на 2 месеца, след като направим необходимите проучвания, какво е справедлива цена и какво е справедливо консумация. Преди да отворим голямата тема за газа, има ли го въобще у нас, чухме притесненията за цената на водата, 59% увеличение в Бургас. Възможно ли е това да се стигне наистина толкова много да се увеличат сметките там, а и въобще в цялата страна, не само там? Това е искането на специално на ВИК дружеството в Бургас. Проведахме обществено обсъждане, на което тези заявки и ценообразуващи елементи бяха подложени на сериозна критика. Както от омбудсмана, така и от други граждански организации, така имаше и специфични въпроси, които аз зададах. Тези въпроси, отговорите им, които ще бъдат писмени, ще бъдат разгледани. Аз лично не считам, че 59% увеличение за Бургас е обосновано. Няма да влизам в детайли, но примерно загубите им на вода през 2022 година са много по-високи от 2020 година. И те са заложени такива да бъдат като план. Аз не мога да позволя едно дружество в плана си да залага по-високи загуби при положение, че всички дружества в цялата страна успяват да намаляват загуби. Колко според вас е реалистичното увеличение на водата там? Не мога да отговоря сега. След като експертите направят тези анализи, ще излезем с решение. А за цялата страна можем ли да кажем с колко ще се вдигне водата в следващите месеци? Средно. Всички битови потребители средно би трябвало да се приготвят за около 1 лев на кубик увеличение на водата. 1 лев... Те вече са факт за около 10 дружества в България. Всички останали предстоят и да публикуват своите, да внесат своите заявления. Истината е, че действително заплатите в сектора не са вдигани от последните 4 години. Също така, разходите за електроенергия действително са много по-високи в пъти, отколкото първоначално предвидени. Обявихте рекордна цена на газа за юли над 180 лева. Може ли да се избегне това? Както казах, газа е нещо, което ние не произвеждаме в България. Абсолютно сме зависими от, първо, цените на международните пазари и, второ, какви договори има България и кога са сключени. Както знаете, Газпром едностранно прекрати доставките за България и българската компания, която занимава с внос, това е Булгаргаз, е принудена в обстоятелства на спешност и неотложност да търси количества на международните пазари. Ако Газпром бяха останали на масата на преговорите и въобще договора си изтечеше, в момента щяха ли да са по-ниски тези ставки, а не 180 лева, по-малко, 150, например, 140. България все още е на масата на преговори. За съжаление, от руска страна няма никаква чуваемост и те се опитват едностранно, базирайки се на указа на президента Путин, да налагат промяна в търговските условия. Да, но това очевидно важи само за няколко страни в Европа, докато всички останали продължава да си извършва договорните отношения с Газпром. Въпросът ми е, ако ние бяхме се съобразили с новите изисквания на Русия, ще ли да бъде по-евтин газ в България? За месец юли ще да бъде по-евтин най-вероятно с около 10 лева. С 10 лева за напред? Вижте, цената на Газпром също не е евтина. В момента, дори по съществуваща формула на договора, цената на Газпром би трябвало да бъде съизмерима с това, което Булгаргаз купува от алтернативни доставчици. Казахте едно изречение, когато обявихте новата цена на газа. Цитирам го: добрата новина е, че ще има природен газ през юли. Възможно ли да няма природен газ през август? Това е и тезата на опозицията в лицето на ГЕРБ. Разбирам. Истината е, че колкото повече България спира да разчита на един доставчик и колкото повече спира да разчита на един източник на газ, толкова с по-големи шансовете ние да се справим успешно с тази криза, която се задава. Вчера сертифицирахме втората газова връзка с Гърция и още вчера стана ясно, че в последния един месец най-големите газови компании в света са подали заявление за лицензия за търговия в България. Това показва, че в момента, в който ние дадем възможност на компаниите да оперират в България, те проявяват интерес, имат желание. Това са фирми като Shell, като Vitoil, които са оперират на всички газови пазари по целия свят, включително и щатите. Това, което аз вярвам, е, че България, ако създаде достатъчно условия за внос и търговия на газ, България няма да има проблем с доставките. Това направихме с сертифицирането на втората тръба с Гърция. И сертифицирането какво означава? Означава, че
Всяка една фирма има достъп до тази тръба. Тя не е резервирана за един доставчик и никой едностранно не може да определя условията. Това обаче, което ми говорите, ми звучи много в бъдеще време. Дайте да говорим малко по-близко. Газ ще има ли през август и септември? В най-краткосрочен план говорим. Газ ще има през август и септември, до толкова, доколкото вече не разчитаме на един доставчик и на една тръба. А откъде ще имаме газ? Що се касае държавните усилия за доставяне на газ, доколкото знам, това е приоритет номер едно на министъра на енергетиката, както и на държавната фирма Булгаргаз. Това, което комисията за енергийно и водно регулиране ще направи, е ще даде закъжителни указания към Булгаргаз да публикува своите количества и необходимости за следващите 12 месеца. Това ще даде възможност на всички частни фирми, които имат възможност и достъп до световните пазари, да предлагат най-изгодни, газ на най-изгодни цени. Вие казахте, цяла Европа в момента търси газ, не само България. Кажете за напред, за колко време имаме доставки? Можем ли да кажем, зимата е подсигурена, със сигурност зрители няма да спите на студено? Можем ли да им го обещаем това на хората и на бизнеса, че ще може да си работи без да трябва да си ограничава мощност? Със сигурност мога да кажа, че никой в България няма да студува поради липсата на газ. Това, което трябва да се направи, обаче да се предприемат сериозни мерки. А сериозните мерки се предприемат едно стабилно правителство и министри и ръководители на държавните фирми, които имат увереност, че това, което правят, в последствие ще бъде изпълнено. Докато нямаме България стабилно правителство, нямаме никаква сигурност, че България ще премине успешно през тази криза. Моля ви за няколко бързи отговора, защото доста въпроси останаха, пък времето ни изтича. По-дългосрочен договор за втечнен газ имаме ли, или въобще за някакъв газ по-дългосрочен договор имаме? Дългосрочен договор за газ, който имаме, е с Азербайджан и той осигурява една трета от потреблението на България. А за всичко останало имаме ли някаква по-дългосрочна предвидимост или не? Доколкото знам, водят се преговори, които все още не са завършени. Трябва ли според вас под някаква форма отново да включим Газпром в газовия микс, който пристига тук в България според вас? Газпром са винаги добре дошли да доставят газ в България по условията на вече сключения договор. За съжаление, ако аз лично трябва да взимам решението, аз от тук нататък нямам никаква увереност, че дори те да обещаят, че следващия месец ще доставят газ, те действително ще го направят. Освен тези два или три танкера с втечнен газ, които знам, че са пристигнали тук, очакваме ли други? Знаем ли, че този американски газ, на който толкова много разчитахме, ще продължи под някаква форма да пристига в България? Втечнения газ е една от сигурните алтернативи, които България има. Дали това ще от Съединените американски щати или от Катар, е въпрос на търговско решение. Но такова няма на този етап. Напротив, има. Дори за този месец, за юли месец, ние ще получаваме втечнен газ. За август? Още не сме получили заявлението от Булгаргаз. Трябва ли да се изготви някакъв план за ограничаване на енергийната консумация в случай, че все пак газът не ни стигне? Абсолютно задължително е. Ние имаме такъв план. Той е национален план. В Унгария, Австрия и Германия вече го задействаха. Аз съм сигурен, че в момента, в който имаме едно стабилно правителство, което уверено може да взима решения, ще бъдат предприяти конкретни стъпки. А възможно ли да се въведе ограничителен режим? Т.е. да държавата да каже кое предприятие ще работи, кога, в кои часови диапазони, за да пести газ? Възможно не е само възможно, това е задължение на държавата да направи, да даде ясен знак към потребителите как и кога могат да решите, че потребяват газ в кризисна ситуация. Допускате ли, че цената на газа може да надхвърли 200 лева на мегават час? На европейските пазари цената в момента е 360 лева. Възможно ли е това да стане и в България? Всичко е възможно. Хубавото е, че имаме газ на сравнително ниски цени от Азербайджан, което, както казах, покрива една трета от потреблението. И то е с около една това, трета. Това колкото да захрани топлофикацията, всичко останало. Това е така, но той идва също така на една трета по-ниска цена. Това се оказва много голямо влияние за намаляване на цената. Само да ви дам, за да го сравните, този месец в България цената ще е около 186 лева за мегаватчас. На европейските пазари е двойно. А възможно ли е следващия месец да още повече обаче? Ако президента Путин и руската страна предприемат някакви необмислени и целенасочени действия за спиране на газа, да. И на финала газохранилището на колко процента е пълно и ще успеем ли да го напълним на 80%, колкото искат от Европейския съюз и колкото смятат, че е една допустима норма? Това според мен е приоритет номер едно на българската държава и на Булгартрансгаз, който управлява хранилището. В момента е пълно на 39%, пълни се с около 1% на всеки два дни.
И според мен не трябва да пропускаме нито един ден до края на летния сезон, което е на 30 септември. Но 80, до 80% ще стигнем ли? Ако в момента продължаваме да пълним с темповете, които се пълни днес и вчера, да, ще ги стигнем. Добре, благодаря ви много за този разговор. Станислав Тодоров, председател на КЕВР в студиото на Свободи се. Продължаваме с политика. Вижте кой ще е следващия гост в предаването.